гледам и не вярвам на ушите си. Просто... Еми, това е положението пред бутона, всички сме равни. Нали свършихме? Защо го натисна? Без да искам сега. Не ти бай, не ти бай! Не си ти бай! Как да го посъдгате? Заредено! Айде ти с тази камера, махни зло тук, бе.